Представяме ви релсово и магнитно осветление VTAC 3 в 1, което ще рече, че лампата може да сменя своя спектър, цвятна светлина, между 3000, 4000, 6400 келвина, като може да регулирате и силата на светене на лампата. Всичко това чрез приложение VTAC Smart Light, като това всъщност е магнитната релса. Осветителът директно се мушка вътре. Имаме опция на магнитна релса, която да бъде и с пера тук и тук. И тя може лесно да се вгради в гипс картон. А това се мушка. Слагате захранване. Захранването се определя спрямо мощността на осветителите, които искате да сложите на релсата. В момента демонстрираме 20 ватовия магнитен осветител. Това всъщност става като изпълнение и светваме лампата. Прави първоначално примигване, защото не е свързана към Wi-Fi и вече след връзка с приложението може да я контролирате. Има различни модели лампи, които може да сложите на релсата. Релсата предлага се в 1 и в 2 метра и може да свързвате с различни конектори, L-образни, G-образни. Това всъщност е като светлодаване, което дава 20 ватовата лампа. То е относително светло над нас, за да стане и клипа, но свети доста прилично. Хубав и успешен ден от нас и може да разгледате всичко на сайта ни. cabelectric.com